Европейския бюджет е отново гореща тема през последните дни. Европейския съвет е близо до окончателно решение по размерите на бюджета за следващата година и неговото разпределение. За съжаление, хубавото е, че това решение е възможно, това съгласие е възможно на страните членки. Ако се забави следващата година, няма да могат да започнат разходите нормално. Лошото е, че то се търси в грешна посока. Ако решението, така както е взето от страните членки, влезе в парламента и те кажат, че не са съгласни то да бъде променено, много ясно беше казано от парламента, че то ще бъде отхвърлено. За какво става въпрос? От една страна парламента настоява за адекватни равнища на бюджета. Ясно е, че има съкращение, ясно е, че във всички държави и националните бюджети се съкращават, но целите, които си е поставил Европейския съюз, би трябвало да получат съответния инструмент. Европейския бюджет прави това, което националните не могат да правят. И това са основно публични инвестиции. Ако те се намалят драстично, това ще задълбочи икономическата криза. Така че правителствените ръководители или трябва да приемат бюджет, който да отговаря на политическите амбиции, или да си намалят политическите амбиции и да кажат, ние не сме в състояние да осигурим това, което сме заявявали до сега. Искаме трансформация, модернизация на бюджета, много по-голяма гъвкавост, искаме повече възможност за собствени ресурси, което да го направи по-автономен и ще облегчи националните бюджети. Искаме повече възможности за ясна картина на бюджета, така че да не се създава отделен бюджет за еврозоната. Нещо, което особено за България е една много опасна тенденция, въобще отделянето на еврозоната и изпадането на България в втора позиция. Така че решението на съвета на министрите ще бъде прието от Европейския парламент като позиция за започване на преговори. Ако това право ни бъде отказано, страх ме, че няма да има съгласие по бюджета и това нещо го казахме. Това не означава, че ще свърши да функционира Европейския парламент. Има процедури, по които това може да стане. Ако не се намери решение до края на годината, то ще потърсим една по-кратка рамка от 2 или 3 години и следващия парламент, европейски, следващата комисия ще могат наново да започнат да обсъждат тези въпроси в, надявам се, по-добри условия. Но за сега ние сме готови да преговаряме, ако и страните членки са достатъчно конструктивни.